Лидерите на Европейския съюз започнаха втория ден от срещата си в Залцбург, разделени както за преговорите по Брекзит, така и за миграцията. След неформалната вечеря в сряда стана ясно, че 27-те и британският премиер Тереза Мей са се разминали в предложенията си за избягване на твърд режим на британско-ирландската граница. Мей подкани колегите си да направят компромис и да приемат нейния план от Чекърс като основа за бъдещото споразумение за Брекзит със Съюза. Призивът обаче не бе приет и разговорите останаха отворени. Знаете, че подходите към Брекзит са много различни, но извън медийните изявления навън има и нещо положително. Двете страни осъзнават, че могат да постигнат решение единствено ако сближат позициите си. Великобритания изключва на този етап проверки по границата между провинция Северна Ирландия и Република Ирландия, защото това по думите на Мей ще наруши конституционната и икономическата цялост на Обединеното кралство. Дискусията беше интересна, учтива, нямаше агресивен тон. Тереза просто си върши работата. Имаме съвсем ясни принципи относно целостта на единния пазар и ирландската граница. Те са приети от всички останали 27 държави членки. Така че британското предложение трябва да запази основата на тези принципи в рамката на общото споразумение за Брекзит. Тереза Мей за сега не показва признаци да се откаже от своя план за Брекзит, подложен на критики както от Европейския съюз, така и от редица нейни съпартийци, привърженици на твърдия Брекзит. Според правителствен източник, цитиран от Reuters обаче, тя щяла да излезе с нови предложения за границата на Северна Ирландия, когато му дойде времето, което явно в този момент не е настъпило. Лидерите на блока не се разбраха за сега и за миграцията. Единственото, за което са се договорили, е, че общността трябва да си сътрудничи по-тясно с Египет по този въпрос. Изразена е била подкрепа за разговори между Евросъюза и Египет и за среща на високо равнище, посветена на сътрудничеството по въпроса с мигрантите и икономическото сътрудничество.